Нали да се слага музика? Половината изплачкаме ли? Аз вас съм. Днес ще правим четворно оцеляване с портиера, Алекс, малкият брат на Васко Спасов Борисов Слави, Минебос и мен. Ще играем в моят сервер на Survival. Спираме. Мразя класическата! И аз я мразя. Обичам рок. Например? Васко, нещо под пушката ти уметна. Например, Васко? Зомби има. Васко, това на кой е? Слизай там. И нека да започваме. Да. Радвайте се, хора. Слушай това. Да, ядеш. Аре, взимай телефон. Как дърва? Аз Аз още не слизам. Васко, зацепим майка си. И на мене. На мене. Къде отиваме? Ние на остров сме. Оцеляване на самото остров. Аз ти ще се биеме с канибали. Три овчежа, пробвам си ги. Аз имам его, не ми дреме. Ама, никой няма сега право да ми дреме. Оня грозди по селата. Но, с къза почва. Куриера? С малко тъ. Още на овца. Кой е иска? Аз! Те поне за мене! Ето, до тебе е Тъпчо! Виж ми името! Аз стига викай тебе! Не умер! Васко, спре си нета. Не ми е спрят. Има. Защо не ме излиза? Защото са много хора. Спирайте, аз ще има на песен и идвай да си. Няма. Ето, още на. Аз ти го взех. Добре, деда, не мога да убия. Аз няма да съм портиер. Това ще правим лодка и си тръгвам тук, хора. Чекайте ме, аз не знам на коя потука. Васко, аре да сме заедно на една лодка. Как се прави? Аз знам. Познали аз кой човек ще съм. Портиера? Не. Алекс. Мишо? Стикмен. Да, бе, я. Нали? Ти стикмен. Да, това е стикмен. Това е стикмен. Стикмените са едни бели същества, които няма как да са хора. Тихо, бе! Няма как да са хора и за това таковат. Те нямат ръце, дори да имат, те са много мънички. Видях го в топ 15 паранормални същества. Това е моят цел. Аре, напред една лодка. Изчекайте, ти се качи с Слави, аз ще направим. Ма как се? Не знам как се оправя. Не, аз ще направим. Аре, бе! Дайте ми малко да Защо не ме излиза? Ето, Стив. Изчекайте, бе. Кой не ме изчека? Цел живот, да, бе. Не, цел живот. Чуй. Едно момче, знаеш какво? Пускам ли, он търс готов. Да, бе, Васко. Ето са това. Гледайте ми името и ти ми. Я бе. Бога! Аре, некой да скачва при мен. Аз лепнах някъде, бе. Аре, чао, аз тръгвам на некъде. Аз лепнах, изчекайте, бе. Аре да си дръжти ме. Баварето, брат. Аре, чао! Аре, са стезали сладки. Идвай на старта, бе. Къде е старта, бе? Откъде да знам? Е там долу. Аре, бой! Чупи ми бебето, бе. Къде си, бе? Бе, бебешко ми. Нати! Сега че си... Овца, за мене.
С Богом! Две овце, за мен. Сайонара! Не, две са. Ай, искам да ски! Аре, аз заминавам на некъде. Тебе, той Васко, върни се. Къде? Върни се на щета на Васко, други. Той музика, слушай, че го чекам. Да, бе. Аре, поне да качиме Слави от някоя лодка и да... Може по двама да Ама аз не можем! Слави, излизай. Слави, ако не излезнеш. Заклевам се. Ще те убия. Ще те убия! Ще те убия. Аз ще ти смачкам телото. Телото. Само един от. Угаза! Ама аз на къде отивам? На там има още един остров. На къде бе? Не, на там вижда се. Заклещих се. Аз да може да се сложим с нета. Слави. Парно. Слави, аре! Ето, видяхте. Bake up, on the freaking on the back. Bake up. Subscribe. Кой си? Subscribe on Чекай the... да скача при тебе, Васко. Знаеш какво е subscribe? Кой знае какво е subscribe, пич? Абонирай се за този пич. Абонирай се, пич. Аре, качвай се, Васко. Качвай се при мен. Аз знам къде има още един остров. Subscribe. Чекай да обърна. Таката маба. Качи се. Аре, газвай. Ти чекате ме! Добре, бързо. Добре, аре по-бързо. Пилече! И ти, че се качиш при Слави. Аз ще возя ще с мине бос. Чекай, Аре, давай бе! Аре, газ! Ето. Газ за Бургас. Чекайте ме, ето идвам. Слави, ела тук при мене. Крафтинка ми! Аз го взех. Не, там ето го. Остой сега. Аре, газ. Стига, бе! Добре. Нали чекаме Васко? Чекай! Слави, ела тука. Чекай, беглец. Е, Чекай! Слави, слезни от лодката и дай Васко да кара. Аз ще карам, Слави, слезнем тук. Ама карай, бе, мине бос, карай, ще щупа лодката. Катастрофа! Ама Ама ти си от това? кой ме удра? Стигаме, удряме. Стига! Стига! Аре, да го атакувам. Аз ще карам, ти го атакуваш. Добре, бръкни се. Ела, бързо карай! Ето го стикмен. Чекай, стикмен, ела тук, бе. Как си слизал? Вода! Къде сте? При Слави. Слави, слез. Слави! Слави, ходи при Васко, бе. Къде си, бе, Живко? Как да ходим при него? Качи се, просто ела при мене, Васко. Слави, ево, аз ще возим тебе. Слезни от лодката. Слезни от лодката. Слезни от лодката, Слави. Сега слезни пак. едно Слезни пак, Слави. Да, борт. Цъкни. Ето. Няма, тика при кой скачи? Ай, сега, аре, газ. На къде е Румен? Не, стига. Готово. На къде е Румен? Не питай. Айде, карай. Не ми дава да се обръщам. Нема да ти даде. Ще щупи ръката, казвам. Купа, Никой да ме тепа! Чекайте, бе, аз не знам, аз се много управлявам. Ти па не мога да караш. Как ти това малко направи? Аре, бе, карай към шива място. Да, карам сила на ти. Котка. Тихо. Васко не мора да удари. Обръз баварца, Васко. Васко, откъде знаете? Бум, шакала, остров Чеброве. Казах ли ти, че не? Бум! Къснах. Бум, какво правим? Ама излезна ли от сървъра? Не знам. Аре, аз стивам за дърво. Какво? Материята. Вземи за рядноте. Не. Що му тарто? То остров е маньячо. Стига, бе! Не, няма да там има. Сега че си направи един меч и че ти засили. Аз ще правим крафтинг. Помисли сте за зомби. Някой иска ли безплатна лопата? Аз! Не може.
Дам ти безплатно Добре, лопата. стига. Дам ти една лопата за лопата. Стига, бе! Кабуш. Стига, Слави. Стига, бе! Румене, колко време ти е клипа? 10 минути. И на мен. Айде правим кирка. Аре, аз съм под земята. Ама аз даже нямам платните. Елате на другия остров, аз съм там. Айде, аз идвам. Не знам къде е това. Аз само събера малко камъче. Ме Чакай, чакаш? събирайте камък, аз седемте на взема. Аз имам. Добре, ти го докарай. Румене, ти докарай Не, Васко. че само казвам, че ти докарай Васко. И докарай Васко. Аре, бе, такси. Ти си морско. Васко! Струва 2 лева. Окей, брат. Аре, сега си има прякор в Майнкрафт. Струмане морското такси. Аз съм лепнат. Левнатия, добре. Аз съм крален на Survival. Има, не. Аз съм крален на Survival. Ето ми го името. Аз съм крален на Survival. Варо го призна. Варо го призна. Добре, на креатив съм аз. Да, бе! Ето, аз те виждам. Аз съм крален Стой на там, креатив. стой там. Ама не, просто Васа! Маре по-бързо ще се стумва. Аз си правим Какви легло. ли не мангури, че излезе? Аре, бе, да. Аз си правим легло. Ама аз съм още там. То леглото ми не се получава. Не, пак, бе. Стигаме утре, бе. Слави, страх ме. Евро. Чух скелет, мамо. Аз се Вие покирам. правете вече, ви атакувайте. Добре. Прави си меч. Прави си меч. Кой ме стреля, Майкъл? Аз те стрелям, вас. И аз се стрелям. Бързо качвайте се на дървото. Аз си направих. Так, аз се Ето го скелето. Във водата. тук на дървото. Има още един скелет във водата, Васко, дай, имаш ли дъски? Да. Чекай, бързо да се заградиме. Да се заградиме. Аре, забравяй на дървото. Аз стигам на дърво бързо. Бързо, ти вземи и не го обработвай да направиме Аз печка и да имам. си направим торчове, докато стане. Ама аз не ви гледам, вие къде сте? Аз те прикривам. Аз си качвам на дървото. Трябва за вас. Е, тук сега. Това зомби. Какво бе? Виж. Абе, това е брат ти. Мой, бе. Стига. Ева, Слави, ева горе. Там виждам зомби, виж. Там виждам пустинно зомби и едно обикновено. Васко, аз съм за тебе. Виждам. Аре, стикмен. Аз събрах дърва бързо. Ето ти дърво. Дай ми го. Чекай малко. Ева тук. Да не го хвърлиш. Трябва да се изхвърли. Не, какво правиш, бе? Загради. Бързо, пала. Бързо направете дупка в земята. Пик. Кой иска Помогни, меч? Васко. Кой иска меч за Чекай, бе. Качвай се, аре. Къде сте, бе? Щупи това. Е от тази страна, от другата страна. Ето. От другата страна. Чекай. Чекай. Аре, бързо, Слави. Долу ето има да се зомби, Слави, бегай. Аре, Слави, как те прикрил? Слави, аре, качвай се, бе! Как ми хидна гадно. Браво. Аре, бързо, Слави, качвай се, бе! Аре, прави. Качвай се! Ама аз ви защитих нарочно. Ами хора, това е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, абонирайте за мен и дали палец нагоре. Чао!